Боли ли те кръста след дълга разходка? В това видео ще ти покажа как да се справиш с болките в кръста след разходка. Първото нещо, което правим е да разтегнем нерва. Повдигаме кръка на височината, може би малко по-ниска от височината на таза. И уверяваме се, че таза ни гледа посока на пръстите на краката. Краката са в контрашпиц, шпиц, контрашпиц, шпиц. Ако имаме проблеми с нерва, усещаме много остро разтягане, може да има мръвучкане, силна стрелкаща болка. Ако го има това, продължавайте докато изчезне. Следващата фаза 2 е когато това изчезне или ако го е нямало, включваме главата, навеждаме напред и лекичко изгърбваме от долната част на гърба, за да разтегнем самия нерв. И третата част е когато вече включим контрашпиц и разтягаме, т.е. разтягаме от двете страни на нерва, отгоре и отдолу. При някои хора може да се усеща съвсем леко разтягане, много приятно. В друг случай, когато имаме проблем с самия нерв, усещаме остра болка и решението е да продължим с точно това, докато болката изчезне. Друга любима поза за разтягане е да повдигна кръка на височината на таза или малко по-ниско и бавничко да започна да навеждам напред. Това разтяга дупето и долната част на кръста. Тук вече може да експериментирате, може да е на пода, може да е повдигнат на високо кръка. Когато е повдигнат, тогава разтягаме малко и в кръста. И ако искате, тук може да включите и навеждането на една страна и в другата посока, което допълнително разтяга малко в предната част на бедрото, но повече разтяга отзад долната част на широкия мускул и в кръста. Третото много любимо мое разтягане, това е разтягане на предната част на сгъвача на бедрото, позиция напът и задължително трябва да имаме някъде, където да се подпрем, за да не губим равновесие. От тук издърпваме таза напред с издишване, навеждаме. Тук усещането е в предна част на бедро и отново в страничната част, където страничните коси мускули. И дишаме. Много е важно да дишаме. Дишането помага за отпускането на мускулите. Както виждате, тези разтягания са много бързи, лесни и дори приятни, така че пробвайте ги и ако се интересува пълна програма, с която да подобрите стойката си, пишете ми на лични или коментирайте под това видео, за да ви дам повече информация. До скоро!